Конкурсът «Класика и съвременност» е за млади пианисти от 7 до 33 годишна възраст. Участниците са 22-ма тази година от България, предвид София, Пловдив, Варна, Русе, Казанлък, Стара Загора и от Турция и от Корея. Журито на конкурса е международно жури. 6 деца от музикалното училище в Стара Загора участват в клавирния конкурс. Това е от значение за тяхното самочувствие после, за изграждането като музиканти. Просто трябва да бъдат конкурентно способни. Така че всеки може да иска да участва, но дали може и дали така ще изпълни тая програма, която е заложена в конкурса, вече е преценка на педагога му. Два дни ще тече конкурсната програма в залата на библиотека Захари Княжески. Вратите са отворени за посетители. Класика и съвременност завършва на 17 декември с концерт на журито в залата на Държавната опера. Преди това от 5 часа ще бъде тук награждаването на лауреатите и техния концерт, изявените по решение на журито. По 3 награди в 4-те възрастови групи предстои да присъди журито. По тяхна преценка изпълнителите могат да получат и поощрение. Рояла, на който свирят кандидатите за награди, е докаран специално от Пловдив.